двете, ние сме българенци. Да, без... Да, здравейте, аз съм Фейт, тук е Блас, ама без фривей. Фривей го няма. Чакай, добре. Се обадя на полицията, че издирваме фривей. Да, издирваме го, моля ви. Ако го видите, се обадите не. 08 93 1113. Това ние ще викнем, той е Хорешио, той ще го издирва. Хорешио? Да, е Хорешио. Може? Той е най-добрият детектив. Ще викнем Хорешио, ако някой го познава. Да, напишете в коментарите, дали познавате Хорешио. Браво. Там много кеф, човек. Кое? Та песен, дет съм служил. Аре. Rap Battle 3. This time you are rap. Reach the world as they pass the maker. Ready? I'm guy. Не ми зачетеш, но мързи. Мене си зачела печи карлъка. Аре. Players, rate my levels up so high and so fast. I feel sorry for your mama giving birth to you. Fatas. Дебил занят. Ох, ах, ох, ох. Сега си охкал. Ох, ох, ах, ох. Ох, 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 ох. Ох, ах, ох. Ох, ах, ох. Yes, ох, ох, ох. Сега е. Yes, ох, ох. You gotta think quick on your feet and keep up with the beast. Не ми нищо да пея. Съжалявам, не мога пея. Вие сте мръсници, долни, гани, нещастни. Не говоря за вас, вие сте най-добрите хора на света, не говоря за вас. Чай за малко ще ти заглуша. Иде! Чай вече, слушам как стана песента. Чу. Слушам как стана песента. И тут. Чакай. Виктори! Печера! Падам от света. Браво те. Уху. Чай, чуя тази песен, бе.